Наричай! Чето зад мен. Е, там е пълната. Тук ще пръкате на стентъна. Някъде е тук. До линията. Наричай, човек! И бутай! Нека по-рабо ти бутай! Това е грешка на стентъната. До линията е до почета. Дай, димата! Дай, димата! Дай, димата! Ти си човек! Дигай! Попита, така! Събери Бенов и Стрехин. Алекс лице! Ай, пак този, пак! Ляво пазяли! Не там! Не два мата, бе! Спокойно напред! Айде, Райчев! Айде! Лети си страта, Георги! Ей! Влизай! Добре, добре, ДНК, по една секунда пора. Крис, добре. Лице, Алек. Бено пред защита, Бено пред защита. Ето е Бенов. Бенов е, тази топка е твоята. Давай на се, давай! Тук, капитан! Давай на се! Чакай, чакай, бе. Чакай. Давай, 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 първа! Сап си! И бързай! Снимай, тръгвай, дрибол! Стигай ме, давай! Доги, алиде! Доги, 2 метра паса! Бенов! Насам! Давай! Още насам, давай, давай, давай! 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 Добре, сам, давай, сам, тръгвай, стоп! Давай, давай, давай! Още отгоре, браво! О, вътре, вътре, давай, ти вече номер, играй! Браво, Витан, браво, Витан! Давай, Ники, давай, Ники, ари! Слави! Добавя, какво рано се връща, али? Дай, Рачев! Добре! Добавя, Кръстосове! Тамуха! Гърба, триха гърба! Рачев, искай му бореци, бе! Дай, Рачев! Дай, Рачев! Дай, Рачев! Дай, Рачев! Браво, дай, зови! Две! Прибирай! Браво, Стрехин! Не чакай!
Да не бандажа, е! Какво бандаж, той мужа се възползва? Кой не мужа? И той? Той е топка на 3 минути в него, е! Слави не мужа, тръгни, как ще... Той го връща! Точно така правилно го направи! Той не може да се възползва от бандажа! Това е бандаж, изгуби като топката, какво пидиш? Маят три на линията. Дай, атакуваме! Бутай! Не искам да стоите до тях, але! Атакъл готов! Дай, назад, те е седят на този самак там! Още 9 метра! 9 метра трябва! Дай напред, това! Стефанин, има дай! Що? Прона, Стефане! Дай стой така! Давай, взимай! Беров, не поемай топката от Слави, на там! Да стой, Слави! А на другата страна! Значи я взимате, Слави! Значи там! Слави, назад ти ни! Стой, ритят не горе! Назад, Слави, назад! Георги, стигове, Георги! Два пъти ти минава с тази! Декари, дека! Доги! Доги! Той 2-3 метра от него, не! От Доги! Браво е! Браво е! Браво, Дека! Две смени правим. Айде, бъчката, ей! Излизах 11-8. Браво е, Крис! Браво, Денис! Заграва, тя ще не... Тони, мой директивни... Спокойно! Снимай добър, Крис! От въздуха светле! Светло не е, поемай! Печели! Нареждай! Нареждай! Дай по-бързо, дай, Йони! Ритни в него! Ритни в него! Ритни в него! Играй! Давай! Алек, не стой! Без фал, стой! Стой! Излизай! Алек! Въздуха! Смяна! Да! Табака и Алекс излизат. Власка. И там връщай се на място, ние се поздравяй. Кой знае на кой води? Айде, айде, Бобка! Собака! Айде, Васет! Бобка! Ляво си! Бобка, лев си! Дигате! Или дигате, ще минам! Внимавай, Вите! Отстъпай, Витан! Витан, дълте! Дай на се!
Да подземь! Право власка! Право власка, дай власка! Дай! Добре! Попитай, добре нас е, браво! Спокойно дише! Веров и стрехи не искат да ми се горите пред защита! Давай, играем, играем, айде! Власка напред, бе! Давай! На крак, браво! Обърни играта, айде! Дай бъвка! Дига отзад са ни! Добирай, готов! Иди, искай! Денов там са супер! Крака гърба! Айде, давай, дай! Дай! Марти стол! И там сам си! Първа, Ники! Добре, спокойно! Спокойно, Мите! Дай гласен, дясно пази! Дай, Денка, взимаш! Мел, Денис! Давай, тръгвай, Ники, давай! Давай! Дай, Сави! Добре, добре! Разсвето, Заре! Они, они, дай! Дай, дигай линията, дай, они! Нищо го няма. Играй, давай, Ари! Първи тъч! Той е светло! Нас е пази, нас е! Ай, Боска, поема я! Поема я, Боска! Тук пъкай! Добре, давай, Марк! Давай, тръгай! Тръгай! Браво, Денис! Браво, Денка! Почивай, мой кумче! Почивай, чакай ги разобър! Няма нищо, давай, Ари, вече е свирено! Давай, играй! Дай, чакай ги разобър! Босът не е на крак! Айде, дай, мой! Они, они! Кой ще извали, дай? Е, да, няма нищо. Айде, давай нарежде. Гласка, гласка, лъжи. Чули, не ме предавай. Айде, Дачо, айде. Решавайте, решавайте, един на мен. Гона, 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 там стига са. Обличай, дигай. Айде, сме да пускам кръв. Дай, Никола, Никола, айде, Никола. Нас е от вида пред нас е. Лице, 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 лице. Нас е, нас е, отивай там, нас е. Сега встъпайте, на линията спирай, снимай дългата. Ще има дълга! Мите! Да го върна! Върна го! Бобка, върни се, ще има дълга! Патаков! Айде! Дигай горе! Пъжи е корнер! Давай, Марчов! Атака, айде! Атакуваме! Слави, айде! Дачо! Дачо! Слизай вътре, бе! Чакай, си избитам! Стефане, десен крак. Ни прекрашка се. Дигай горе. Дигай горе. Айде, бе! Дай! Дай, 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 дай. Играй, айде, играй. Корнер, риба, кой стане? Ей, Кига, ей, ръгачи! Е, Кристеф, седни, е! Седни, да си! Е, ой, болни ти мога си, е! А от тебе ти, кога ти иди спорта?